17 достигна броят на заразените с коронавирус жители на село Изгрев, община Венец. Петима са настанените за лечение в инфекциозното отделение на Шуменската многопрофилна болница. Тежко става състоянието на първия постъпил пациент. Мъжът, който беше приет на 5 юни с пневмония, е поставен на апаратна вентилация. В селото огнище на заразата днес започна масово тестване на населението за COVID-19. Първо на лицата, които са имали така повече социални контакти, кметства, социални работници, работници в поща с цялата голяма част от населението. И започваме по улици, по географ, по месторазположение, в зависимост от къде са болните, поетапно за 3 дни, да се надявам, че ще можем да обхванем тия 300 души, нали, идеята е около 30% от населението, така като преценяваме, нали, по местоживеене и рискови групи, да могат да бъдат изследвани. През следващите 3 дни в скрининга с PCR тестове ще бъдат обхванати 300 жители на населеното място. С полицейски постове се ограничава и достъпът до огнището на коронавирусна инфекция, като ще се допуска преминаване само при неотложност. Задължително носене на маски и ръкавици на закрити обществени места, спазване на дистанция и засилена дезинфекция са другите противоепидемични мерки, които ще бъдат в сила 14 дни. В област Шумен общия брой на установените с коронавирусна инфекция до момента е 30 души. В многопрофилната болница се лекуват 6 заразени. Проби са взети на други 2 новоприети пациенти, които са постъпили с симптоми, характерни за коронавирусната инфекция. За страната през изминалото денонощие са отчетени рекордните 104 новозаразени с COVID-19. Правим всичко възможно да ограничим заразата в село Изгрев. Това съобщи кметът на населеното място Ерджан Тефик. Всеки ден са в района здравна инспекция Шумен. Взимат проби, продължават пробите. Днеска пак излязаха положителни още проби. Предстоят за анализ да се пращат. Еми, както виждате, значи страхът е голям. То се вижда. Просто улиците опустяха. Хората се прибраха, няма движение, почти никакво, безцелно такова. Само излизат, пазаруват и вкъщи. Все още властите не могат да установят откъде е дошла заразата. Веднъж казват едно, втори път друго, отмятат се, казват, че са не разбрали и тъй. Не може да установим откъде и как е дошло. И най-важното, стараеме се да не се разпространява на околните села. Въпреки заразените в селото, хората все още не вярват, че са в огнище на зараза. Как е възможно малко дете на 10 години, дето не кашля, дето не има температура, печат COVID-19? И как ще е получително това дете? Аз пък нямам. Не вярвам аз. Има тук магия. Магия има. Това е чудо, бе, човек. Това е чудо. Как може на един смартфон да изкарва? Той ще купа за хората. Как може? В селото живеят близо 500 души. От тях около 300 ще бъдат тествани за коронавирус. Националната здравноосигурителна каса е подготвила мобилно приложение, което предоставя възможност за бърз и лесен достъп до информация чрез специални съобщения на телефона на всеки, който го е инсталирал. Чрез рубрика «Обратна връзка» на мобилното приложение гражданите могат да изразяват мнението си за получените от тях здравни услуги в извънболничната, болничната и денталната помощ, както и аптеките. Приложението е удобно за ползване и не ангажира потребителите с споделяне на лични данни или данни за лечебното заведение, към което са се обърнали за преглед, изследвания, лечение и други. В момента приложението е в тестови режим и предстои да заработи в началото на следващата седмица. Обратната връзка ще даде възможност да се покажат проблемните места при оказването на медицинска помощ и да се предприемат необходимите мерки за тяхното коригиране, посочват от касата. Изтичане на газ вдигна по тревога Шуменската противопожарна служба. Малко преди 10 часа вчера е бил прият сигнал за изтичане на газ в индустриалната зона на Шумен. Пристигналият на място екип изяснил, че по време на ремонтни дейности багер е ударил тръба, която е била на около 3-4 метра под земята. Периметърът на происшествието е бил обезопасен до приключване на ремонта и отстраняването на аварията. Около 20 часа с нощи огнеборците са се отзовали и на сигнал за пожар в асансьорна шахта в блок на улица Средна гора, Шумен.
Към адреса е бил пратен противопожарен екип. Пламъците, предизвикани от хвърлена незагасена цигара, са били потушени. Не са допуснати материални загуби. Пожар в отпадъци на улица Божур в Каулиново е бил загасен малко след 23 часа с нощи. Огънят е ликвидиран с помощта на 2 тона вода. Цените на горивата ще вървят нагоре през лятото, което е сезонна тенденция. Това показва прогнозата на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива. Според тях, създаването на държавни бензиностанции няма да повлияе на цените, ако те работят на пазарен принцип. Усилията обаче трябва да бъдат насочени към държавните акцизни складове. Бензинът в Шумен достигна нива от 1,53 лв. За литър. Дизелът се търгува за около 1,55 лв, като на места цената му пада с 7 стотинки. Най-малък марш има при Пропан Бутана. Той се продава за около 75 стотинки на литър. Бяха се доста високи цените, но вече са доста по-добре. Спестява се определено, доста се спестява, защото примерно на един напълнен резервуар разликата е 30-40 лв. Чува някъде. Според Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива обаче, това няма да се задържи за дълго, тъй като има ръст на котировките на петрола на световния пазар, а и повишено търсене на горивата заради летния сезон. Цените ще вървят нагоре, но няма да минат 2 лева за литър. Междувременно бе обявена идеята за държавните бензиностанции, които да работят така, че да има ясен пример за това как се формират цените. То си имаше държавни бензиностанции, петрол, аз не знам защо ги развалиха, но. И сега искат да върнат нещо, което е било някога. Нямам представа дали ще е за добре или за лошо. Просто е да са ниски цените. Подкрепяме създаването на държавна петролна компания. Първата част е тя да създаде акцизно данъчни складове, т.е. четирите петролни бази, които са собственост на държавния резерв, да бъдат обособени като търговски дружества и да може държавата от една страна да бъде активна и да продава горива на потребителите оттам. На пазарни цени и второто да може инициативни предприемачи да ги ползват и да вкарват горива от внос също в тези оперативни вместимости. Според Симо Симов, създаването на държавни бензиностанции няма да може да повлияе на конкуренцията на пазара на горивата. Ако тя спазва пазарните принципи, тя няма да има особена роля в пазарния механизъм за промяна на цените. В момента в страната има работещи 4500 бензиностанции. Неизвестен за сега обра къща в село Марково, съобщиха от пресцентъра на шуменската полиция. От имота на 58-годишна жена са били откраднати 150 лева, златен и сребърен синджир, златен пръстен и хранителни продукти. По данни на собственичката, кражбата е станала за времето от 9 до 21 часа вчера. Крадецът е проникнал в къщата на улица Шейново през отворен прозорец. Извършен е оглед, образувано е досъдебно производство. Търсим семейство, което иска да замени градския живот с живот на село. Предложението на фондация Botanica Life е към отговорни и мотивирани хора, които виждат бъдеще в устойчивото земеделие. Поканата в социалните мрежи е привлякла интереса на близо 80 000 души. От тях около 100 са изявили желание да се посветят на каузата «Чиста земя, чиста храна». Ние наистина търсим хора сърцати, търсим хора, които да усетят и философията, и каузата на фондация Botanica Life, и хора, които не подхождат романтично към идеята, а подхождат отговорно към идеята за устойчивото развитие и околната среда. Така че ще направим преглед и семейството, което успее да ни убеди, че имат и споделят визия като нашата, ще ги поканим да дойдат. В базата си в село Надарево, фондация Botanica Life провежда теоретични и практически обучения за деца и възрастни. Модерно оборудван учебен център с възможност за нощувки, биоградина и опитно поле позволяват и пълноценен отдих далеч от градския шум. За мен темата агротуризъм е наистина нова тема за България и аз мисля, че ще трябва да се разработи. Селският туризъм се прави, културният туризъм имаме Мадара, имаме Плиска, но агротуризма може би е нещо, което ние ще дадем старт с това, което правим.
Според Апостол Апостолов, биологичното земеделие е не само бизнес, който осигурява поминък в малките населени места. Съчетан с социални дейности и обучения, този сектор дава устойчиво бъдеще и чиста природа, която да оставим в наследство на идните поколения.